И здравейте хора, аз съм Вокшето БГ, днес ще играем в Magmacraft. И надявам се клипа да ви хареса. Направих си хом преди малко, развих се, вотнах се, паднахме се материални работи, и ето това, може би като цяло. В Ender Chest-ът ми. Тук броня Protection 4 и един меч острота 4, наказание 4, обмана спек 4. Това е едно да е, аз по 4. И там един лук тук, мощност 4. Ами това е, сега ще ви покажа хълма, който направих. Това е първия ми, мога да се правя по 3, така че това е Home Chest. После ще има Home Chest Room. И ето това е като цяло първият ми хоум, не е много голям. Да се слагам работите, тук има материални работи. Като цяло храната ми, чакайте, само си го подредя тук, че също да си грана. Цап. Ето така се взема храничката и отивам на спаун. За да отида да събера храна и да... Значи имам едно умиране, 0 килове, защото един ме подмами още да смутим и ме уби, а пък той си даде даже скайпа, може би. Кулп евент. Къде бе? Яде лега и ме бие. Яде лега и ме бие, пише. Браво, ти си много. Я ги виж. Чакайте. Кренк, беби. Така и нещо ще направя. Регион сърбен. Може би, знаеш ли? Ето тук. Спално, тук може да се вземем по-шум, каквото искаме. Само с парички, тъй като аз имам 500. Те просто тук се кефат с тея ясмоти. Това е всичко, което имам. Не е много голямо. Следващия път, като се вотна, ще снимам клип и ще ви покажа какви неща могат да ми спанат. Айде, че нещо. Аз нямам лапес ласовки. По survival, значи лафовете, warp, има едно в едно, action, bonus, box, chest event, enchant event, food, creek jump, magma chest, mini event, nether, portali, fortune shop, правила, PvP, rank, red jump, repair и резиденция. Така, ние сме на резиденцията, на която сме си направили хом. Другия хом ще го направя някъде високо в небето, да не знам, но ще видим. Оп, неща, взимай. Браво, момчето е.
меч. Где е най-последното меч? Не бе. Само. Така. Не, мафиот. Мафиот. Така. Пати дай ни бързо неща. Не мога. Айде, моите бърга да ме разминеш. И това мисля да е за клипа, хора. Абонирайте се, давайте лайкове и чао!